Здравейте, днес ще снимаме клип на една игра, която се казва Clash of Clans. Тъй като това ми е първия клип, това са първите атаки в Clan War. Както видите сега, резултата е 8 на 9 за тях, но да видим дали ще ги преобърнем. Така, ето една от тях. Лол, дракон, първи 2 хилинг подред. Але както и да е. И така както и да е. И така както и да е. Ето вижте някакъв за атака, като е дракон, това е да стане. Ефективно. Но вижте, като дракон. Нека да видим някои от другите кланове. Така, глобал чатам. Ето имаме някакъв ремис. Добре, така, това е Петър, спасо лидера. И ето го, той е ТХ-10. Мисъл и Атанас също имаме втора ТХ-10 тук. Ето го. Те двамата сме много добри приятели. Атанас от Варна, Пепи от София. Но са добри, честно казано. И така. Този клип ще го кача сигурно след малко. И така, това беше края на първи епизод. Очаквайте други клипове, пишете в описанието и чао!